Беше красива като паднал ангел. Изкушаваше ме на всяка пресечка. Светофара светеше в червено, а обувките ми тичаха по нея. Бушувах отвътре. Всеки път, щом я видех, виждах себе си смазан от любов. Горях, няма да лъжа. Прегорях. И това няма да скрия. Прекалих. Не защото прекалено много обичах, а защото тя беше неопитомена. Не исках да я вържа, но и тя не беше готова за мен. Не беше моята. И това много ме болеше. Не спира да боли. Да чувърка в костите. Видях я за последно в метрото. Плачеше. Не посмях да отида, именно защото много я обичах. Тръгнах си умръгушен, оставяйки любовта си на следващата спирка. Плачех. Не защото ме болеше, а защото нея я болеше. Не останах. Не пожелах да съм опция за кратко. Избрах себе си. Избрах да обичам мен. Мигновено я почувствах. До болка я обичах. Но тя мен не. Боли. Но избирам себе си. Избери и ти.